Медитация глаголи силата на Словото. Добре дошъл в тази медитация, посветена на глаголи, буквата на гласа на Словото. Тя е ключ към манифестацията, към това да изразиш ясно себе си, да бъдеш чут от хората и от цялата Вселена, да заявиш желанията си и да ги превърнеш в реалност. Тази практика е особено подходяща за хора, родени на 4, 13, 22, както и за всички, които искат да материализират мечтите си и имат желание да случат своята реалност чрез силата на гласа и Словото. Нека медитацията започне сега. Настани се удобно и затвори очи. Усети тежестта на краката си и ги отпусни към земята. Отпусни таза и корема. Усети как дъхът ти става свободен, бавен и плавен. Усети топлината в сърцето си. Отпусни раменете, ръцете и дланите. Отпусни шията, главата, челото, носа, устните. Усети как цялото тяло е спокойно, готово да се превърне в инструмент на гласа и на Словото. Вдишай дълбоко през носа и си представи, че в гърдите ти се влива сияйна светлина. Задръж я за миг и усети топлина в сърцето си. Издишай през устата и освободи всяко напрежение, всяка блокирана емоция. С всяко вдишване усети сила и яснота. С всяко издишване усети свобода и лекота. Вдишай и издишай. Вдишай и издишай. Усети как дъхът ти става като мелодия, ритмичен, хармоничен, свързан с цялото. А сега ясно виж как пред теб се появява древният знак глаголи. Той сияе като врата, изтъкана от вибриращи звуци и от светлинни вълни. Приближи се и премини през тази врата. Глаголи е буквата на Словото, буквата на гласа, който създава. Тази буква ни учи, че думите не са просто звуци, те са семена на реалността. Както арфата на Орфей е покорявала стихии и богове със своята песен, така и твоят глас може да въздейства на целия свят. Виж ясно как прекрачваш прага на портала
и се озоваваш в огромна зала от кристали. Всеки кристал трепти и издава звук, подобно на орган, който свири сам. Пространството е музика, светлина и вибрация. В център на залата виждаш златна арфа, излъчваща чисто златно сияние. Тя е като арфата на Орфей, вълшебен инструмент, способен да укротява стихии и да разтваря небесата. Когато се приближиш, арфата започва да вибрира и да пее. Нейните струни не са от метал, а от чиста светлина. Всяка струна е цвят, всяка нота е лъч светлина. Ти протягаш ръце и докосваш струната на своето сърце. В този миг от гърлото ти започва да се излива мелодия. От теб излиза звук, мелодия, ясна, могъща. Това е твоят истински глас. Това е твоето истинско слово. Ти не просто говориш, ти глаголиш. С всяка дума, която изричаш, вътре в теб виждаш как пространството около теб се променя. Ако кажеш светлина, залата засиява. Ако кажеш любов, се появяват розови и златни цветя. Ако кажеш мир, всичко става кристално тихо. Твоето слово е творящо. Каквото кажеш, това се случва. Около теб започват да се оформят образи. Това са образите на твоите желания. Когато ги изречеш на глас, те започват да се материализират в светлина пред теб. Вселената откликва на твоя зов. Изкажи всичките си желания точно сега на глас. Гласът ти става все по-силен, все по-чист. Той се издига нагоре, преминава през купола на залата и достига чак до небесата. Там звездите започват да трептят в отговор на твоите най-съкровенни желания. Ти си в хармония с космоса, в единение с сътворението. В този миг ясно разбираш, че твоите думи са семена, че твоят глас е дъждът, а реалността е плодът, който се ражда от твоите думи и от твоето слово. В този момент повтори с ясен глас на ум за себе си: моят глас създава реалност. Моите думи са светлина и истина. Аз изразявам ясно желанията си и Вселената ме чува. Аз говоря със сърце и творя със слово.
Почувствай увереността, че твоя глас наистина има сила. Всичко, което изразиш ясно, искрено и с любов, ще бъде чуто и ще се прояви. Не се страхувай да говориш, не се страхувай да заявиш себе си. Твоето слово е свещено и когато го използваш в хармония с Вселената, твоето слово става творяща сила. Усети енергията, усети вибрацията. Поблагодари на буквата глаголи, на арфата от светлина и на твоя вътрешен глас. Знай, че винаги можеш да се върнеш тук, за да чуеш отново песента на своята душа. Усети своето тяло и постепенно върни вниманието към дъха си. Тази медитация е към своя край. Усети тялото си, ръцете, краката, сърцето. Дишай дълбоко, издишай бавно. Усети опората под себе си и когато имаш готовност, отвори очи. Ти си гласът, който твори реалността.